Проандаш и отново наводнение в Хасковско. Къде е най-бедствено положението? Гледайте в новините. Хасково с двама нови заместник областни управители. Тържествено запалиха светлините на коледната елха. Добър вечер на 4 декември. Гледате новините на ETV. Обстановката в Хасковско е осложнена заради продължаващите вече втори ден валежи. Затворени са пътища, залети са улици и къщи. Към този момент няма опасност за жителите на областта. Няма опасност и от преливане на язовири, увериха от пресслужбата на областния управител. Три села са без ток, две в община Стамболово и едно в Ивайловград. Десетки декари земеделски земи останаха под вода след поройния дъжд. Само за денонощие са паднали около 50 литра на квадратен метър. Пътят до две хасковски села Динево и Любеново е залят, защото река Хасковска е преляла и е блокирала достъпа до тях. От дъжда само ние спи. Мислиш, че има пуснат язовир? Ми, че ще имаме, ето всичко залято. Казаха, че запушен път е бил повреден път. Имам животни, които седят гладни в момента. Кой ще ги нахрани? Има хора. Имам комшии, които не могат да излезнат сигурно и хляб да скупят. Водата заля и главния път Е-80 стигна до първите къщи в съседното село Стойково. Тук хората се наводняват за пореден път. Дигнахме дивани, милани, всичко сме дигнали, легла сме ги дигнали. Нивото е 20 санти вътре. Всичкото е евакуирано. Коне, прасета, кокошки, пуйки, зайци. Преди месец водата скъса дигата край селото. Хората смятат, че стария мост е причина за наводненията, тъй като се затлачва и се образува тапа. За довършване на новия обаче пари няма. Трябват някакви си там 100-200 или 200 и малко, да речем, 1000 лева, които са явно голямо перо за бюджета на община Хасково. Явно трябва да съберем някои по-луди глави да съборят този мост и нещото тогава ще го направят. Затворени пъти ще има в общините Димитровград, Симеоновград и Маджарово. Пътят за Свиленград през община Любимец залят на няколко места. Под непрекъснато наблюдение река Марица. До момента няма пострадали или евакуирани хора. Повече от 10 км достигна опашката от камиони, чакащи да преминат граничния пункт Капитан Андреево. Трафикът през пункта е спрян с нощи към 23 часа, когато нивото на водата е достигнало 1 метър. Движението през пункта Капитан Андреево бе възстановено късно тази вечер. Първоначално бяха отворени само трасета за леки автомобили, автобуси, по-късно през границата бяха допуснати да преминават и камиони с живи животни и бързо развалящи се товари. Към момента всички трасета работят на вход и изход. Да припомним, че бариерите бяха спуснати миналата нощ, когато нивото на водата на пункта достигна метър. За първи път се наводняват новите трасета на Капитан Андреево. Границата остана затворена до тази вечер. През това време пред пункта от българска страна се натрупа плътна опашка от камиони с дължина над 10 км. Очаква се до утре вечер ситуацията да се нормализира. Междувременно тази вечер бе затворен за движение на леки автомобили главния път Е-80 в района на автогарата на Харманли заради наводнение на платното. Водата бе около метър. Работещи в близкия хипермаркет от Световна верига бяха сложили чували, с които да ограничат достъпа на вода до обекта. През септември същия магазин бе наводнен, очакваше се до дни да отвори след ремонт. Водата бе в опасна близост до няколко бензиностанции. Полицията пропуска по пътя само камиони. Очаква се нивото на водата да спадне до сутринта. Две реки и язовир преляха в община Димитровград след проливните дъждове през последното денонощие. Река Мартинка излезе от коритото си край Злато поле, а река Меричлерска заля няколко къщи в Димитровградския квартал Исток. От снощи е затворен за движение пътя Димитровград-Симеоновград. Над 30 литра на квадратен метър дъжд са се изсипали в Димитровград. Най-тежко бе положението с прелялата река Мартинка край село Брод. Освен поройния дъжд, тя рязко е вдигнала нивото си и заради язовира в Опан, който се изпуска. Наложи се затварянето на пътя Димитровград-Симеоновград, а колите се отклоняваха по обходни маршрути. В квартал Исток са били наводнени няколко къщи, но заради предприетите преди дни ремонти по дигата на река Меричлерска, положението там не е критично. Край село Ябълково е преляло малък язовир, който се намира под минаващата наблизо ЖП линия, опасно за населението няма. Милена Рангелова и Станислав Дечев са новите заместник областни управители на Хасково. Те заменят на поста Иван Станчев и Йонко Гюдженов, които са освободени с заповед на министър-председателя Бойко Борисов.
Милена Рангелова е бивш кмет на Симеоновград и настоящ общински съветник. Тя бе в листата на реформаторския блок на последните парламентарни избори. Станислав Дечев ще бъде другият заместник областен управител. Той е на 38 години, инженер автоматика и системомеханика от Технически университет. Работи като главен експерт в Държавен фонд земеделие, разплащателна агенция Хасково. Преди това е бил управител на частна фирма за търговия, услуги и производство. Станислав Дечев е общински съветник от групата на ГЕРБ в Общински съвет Хасково. Досегашните титуляри Иван Станчев и Йонко Гюдженов бяха назначени на поста по време на правителството на Орешарски. При последните смени на областни управители в страната, временно назначеният на поста Добри Беливанов запази мястото си. Официално новите му заместници Милена Рангелова и Станислав Дечев ще бъдат представени на 8 декември. От днес започна изплащането на гарантираните депозити в КТБ. Вложителите ще могат да получат парите си от 9 банки. Разпределението става по последната цифра на единния граждански номер за физическите лица и бустата на юридическите. Въпреки очакваното напрежение пред определени клонове в Хасково, днес опашки очакващи нямаше. 167 дни. Толкова чакаха вложителите на КТБ, за да получат парите си, след като на 20 юни банката бе затворена. Днес хората могат да вземат блокираните си средства в клоновете на 9 банки, определени от фонда за гарантиране на влоговете. Очакваше се по време на изплащането да се появи напрежение, а от пресцентъра на полицията в Хасково съобщиха, че е осигурена допълнителна охрана на банковите институции. В градът обаче опашки нямаше. Нормално ли беше всичко? Беше нормално, разбира се, да. Беше спокойно. Спокойно ли е в банката? Няма, няма хора въобще. Не е затруднено. Няма много хора, не е затруднено. Получаването на депозити в КТБ става чрез документ за самоличност и попълване на 2 декларации за липса на обстоятелства, водещи до изключване от гаранция. Те са налични в банките, които изплащат сумите. Депозити до 3000 лева могат да бъдат платени веднага. Над 3000 лева е необходимо предварително предизвестие от 2 дни, а за услугата се начислява и такса в зависимост от стойността на депозита. Възможно е да решите да оставите парите си на сметка в обслужващата банка. Вложителите в КТБ разполагат със срок от 5 години, в който могат да получат гарантирания влог. 30 милиона и 614 хиляди е бюджетът на Димитровград за 2015 година. Разумен, реалистичен и балансиран. Така го определи кметът Иво Димов. Снощи в зала Гросето финансовата рамка на общината бе подложена на обществено обсъждане. Председателят на Общинския съвет, служители на общината и малцина граждани присъстваха на обсъждането. Приоритет при разходването на средствата до година отново ще бъдат образованието, здравеопазването и социалните дейности. Усилията ще бъдат насочени и към усвояване на европейски средства, заяви кметът Иво Димов. Отново казвам, че ние се опитахме да балансираме цифрите, за да получим нещо съвместимо с очакванията и съответно с възможностите си. Най-голям дял в разходната част на бюджет 2014 има образованието. За издръжката на детските градини се заделят над 11 милиона лева. За благоустрояване са предвидени над 3 милиона и половина, толкова са и средствата за поддръжка и чистота и озеленяването в града. За здравеопазване в бюджета са предвидени над 2 милиона и 200 хиляди лева. 750 хиляди са заделени за култура, тук влиза и държавния трансфер за читалищата – 374 хиляди и 800 лева. Работата по подготовката на бюджет е продължила около месец. Той ще бъде гласуван на сесия на Общинския съвет през януари до година. Членове и ръководството на Синдиката на българските учители участваха в работна среща в Хасково днес. Сред темите, обсъждани във форума, бяха колективният трудов договор, държавния бюджет на 2015 година и грижата за младите преподаватели. От синдиката се похвалиха, че имат разработена програма за стимулиране на младите учители. Политиката на синдиката е да се създават и клубове на младите учители. Много посочна е дейността в тази насока. На първо място ние първи поставихме въпроса и постигнахме известни резултати в това да се вдигнат началните основни работни заплати на новопостъпващите. От централата заявиха, че техен основен приоритет е да издигнат статуса на български учител, като се увеличат възнагражденията на заетите в сферата и се подобри материалната база в училищата и детските градини. Ние считаме, че би могло това нещо да се направи, независимо от всички кризисни явления, които наблюдаваме напоследък.
От синдиката смятат за закономерно искането на учителите да се пенсионират по-рано, без да бъдат ощетени финансово от това. Това е, не е лишено от смисъл, имаме го предвид, но сами разбирате, конкретни обещания от мен не може. Нали, това влиза в обсега на нашата дейност. За първи път на работното съвещание на синдиката бе поканен началникът на регионалния инспекторат по образование в Хасково Иван Панайотов. Стартира двудневно обучение за хасковските фермери, организирано от Националната служба за съвети в земеделието. Тема на обучението са агроекологичните плащания по мярка 214. Семинарът се проведе в сградата на областна администрация. Целта на обучението е да се предпазят земеделските производители, одобрени по мярката за агроекологични плащания от санкции. Мярка 214 е включена в програмата за развитие на селските райони и подпомага фермери, които се занимават с агроекология и биоживотновътство. По-конкретно за агроекологични плащания, свързани с растенията, а така също и в животновътството, това е биологичното животновътство, което е свързано с определени правила. На този семинар се разискват правилата, по които трябва да се работи във връзка с тия механизми, във връзка с тия подпомагания по агроекологични плащания. Семинарът е за одобрените по мярката земеделци в региона, т.е. продължителност 18 часа. Днес агрономът Делчо Запрянов разясни различните национални стандарти. Интересен ми е от тази гледна точка, че научавам нещо ново. Но понеже не съм активен земеделец и не ме засягат твърде темите, които се обсъждат в днешния ден, да се надяваме по-късно да разискват и понеже се занимавам конкретно с пчели. Семинарът ще продължи и през утрешния ден, когато ще бъдат обсъдени теми за животновъдите и по-конкретно за пчеларите. Ели Видева представи първата си сатирична книга «Под кривата круша». Хасковската поетеса събра десетки приятели, почитатели и колеги в регионалната библиотека Христо Смирненски. Книжката презентира писателят Петър Ванчев. Осмата книга на Ели Видева бе отпечатана през юни. Поетесата я издава в джобен формат, защото според нея най-хубавите книги винаги стигат до читателя в умален вариант. Така, под кривата круша можеш да я носиш в джобчето си и когато ти потрябва, я изваждаш и четеш. Смешна и тъжна. Защото това е сатирата. Смеха е смях, но винаги има една тънка, тъжна нотка. Защото живота не е толкова весел, който го живеем. Номера е сами да си го направим по-весел. Обикновено пише вечер, защото времето си през деня посвещава на учителската професия. Признава, че стихове ражда трудно след дълго обмисляне. Така е и с сатирата в последната й книга. Кварталът не съвсем осиротя, почти като в американски екшен. Сега, потънали в самота, се търсим да се учим на човечност. Писателят Петър Ванчев дебютира като презентатор с тази книга. Приема предизвикателството, защото не само е близък с поетесата, но е фен на стиховете й. Споделя, че като всеки социален поет и тя написва своята сатирична книга. И естествено, докъде може той да достигне до кривата круша. Кривата круша, всъщност, това е образа на днешната българска демокрация. Освен това, че е крива, тази круша ражда и доста кисел плод, от който ние си правим ушав, за да преживеем някакси зимата. Илюстрациите в книжката са на карикатуриста Живко Тенев Жисен. По традиция в Народното читалище Пробуда в хасковския квартал Болярово отпразнуваха Света Варвара. Празникът премина с пресъздаването на народни обичаи, песни и трапеза от трупана с храна, характерна за този ден. Както всяка година, будните жители на хасковският квартал не пропуснаха да почитат големия християнски празник. За да бъде атмосферата още по-празнична, домакините от читалище Пробуда бяха украсили залата с предмети от бита. А масата бе отрупана с характерни храни, приготвени във всяко едно домакинство в този край. При нас обичая да сварим царевица с захар и постни пити. И всички раздават на близки хора, където се събират, ние се събираме самодейци и други хора. Според Жечка Дойкова е много важно да се запазват традициите на българският фолклор. В празника се включиха местната група Болярка, както и гост-музиканти.
На празник, като на празник, не мина и без традиционното българско хоро. Елхата в Хасково грей на тази вечер. Официално начало на коледните празници даде Дядо Коледа. С много песни и танци той бе посрещнат от децата на площад Свобода. Добрият старец не пропусна да раздаде и предварителни подаръци на мълчуганите. Много музика и танци. Такава бе атмосферата в центъра на Хасково тази вечер. По традиция празничната програма бе подготвена от талантите от Младежки център. За доброто настроение се погрижиха всички художествено-творчески състави. Всички с трепет очакваха Дядо Коледа. Въпреки големите премеждия по пътя от Лапландия до Хасково, най-накрая той пристигна. А с него грейна и елхата в центъра на града. Ей, да знаете колко труден е пътя от Лапландия до тук, като няма сняг? Знаете ли как се измъчи? Докато имаше сняг, еленчетата ме караха. В единия момент снегът свърши и шейната веднага спука гума. Събота и неделя Хасковската зала Спартак ще бъде домакин на втория турнир по хандбал за мъже в зона Тракия. В рамките на състезанието един срещу друг ще се изправят отборите от двете групи в зоната. 12 мача ще могат да наблюдават през уикенда любителите на хандбала в Хасково. В турнира ще вземат участие 7-те клуба в зона Тракия на Б-група. Освен домакините от Асти 91, на игрището ще излязат отборите на Стови Труд, Албатрос Бургас, Пловдивски академик, ПТГ Панагюрище, Баня и Зареница Павелско. В първия турнир за сезона в зоната Хасколи допуснаха 2 загуби. Сега обаче настроението в отбора е за победи. Да вземат 8 точки и да се наредят в челото на таблицата. Асти ще изиграят 4 двубоя по един срещу всеки от отборите във втора група. Част от състава на Хасковли ще бъде от по-младите състезатели от местната школа. В по-голямата си част младежи до 19 години и юноши старша до 16 години. И те ще попълнят, това е бъдещето на хандбала в Хасково, младите да изместят по-възрастните. Турнирът започва в събота от 10 часа и 30 минути. Осми международен турнир по борба «Свободен стил за деца» ще се проведе в събота в Димитровград. Организатори са спортен клуб по борба Димитровград и местната община. На типиха ще излязат състезатели на клубове от 5 държави. По традиция в Димитровград ще се състои силният международен турнир по борба в свободен стил. Участие ще запишат 10 клуба от България, 3 от южната ни съседка Турция, 2 от Молдова и по един от Украина и Македония. Традиционни наши партньори, с които от години работим, ние ходим, те идват силни клуби от силни държави. Турция, Молдова и Украина са доста силни като позиции в борбата. Част от състезателите вече са пристигнали в България. По време на турнира ще се проведе и двустранна среща с отбор от Турция. Единият турски отбор от Гюнен, област Бурса, пристигна с кадети, юноши, няколко човека по-големи. Съответно, те направихме с тях лагер по-дълъг тук и в рамките на турнира ще направим официални срещи. Турнирът стартира в 9 часа в събота в спортна зала Младост. Операторът на ETV Кевор Хазарян стана татко днес за трети път. Малкият Крис проплака в Хасковската АГ болница в 14.30 часа под вешото ръководство на доктор Кралекова. Наследникът на майсторът на камерата тежи 2 кг и 700 грама и е с дължина 47 см. И майката и бебето се чувстват добре. Честитим щастливото събитие на нашия колега, а на малкия Крис пожелаваме да порасне здраво и щастливо дете. Така се разделяме. Останете.
останете с програмата на ITV. Следва прогнозата за времето и рубриката Night News. От екипа ни приятна вечер!